Стотици кражби за милиони левове регистрират всяка година от българската държавна железница. Равносметката до този момент на 2014 година е 432 грабежа на стойност 1 милион 146 хиляди лева. Това съобщиха от държавно предприятие Национална компания Железопътна инфраструктура. За съжаление, кражбите на елементи в районите на гарите и междугарията са ежедневие. Сред най-засегнатите се оказват всички метални и медни части, които могат да бъдат предадени на складовете за вторични суровини. Това са железопътни релси, действащи съоръжения на телекомуникационната техника, ЖП стрелки, скрепителни елементи и други. Често срещано посегателство е и замерването на влакове с камъни, при което са пострадали немалко пътници. Тази година инцидентите от подобен характер са 49, при които сериозно ранени са двама. Такива посегателства са предпоставка за инциденти, но по-важното е, че застрашават живота и здравето на клиентите и служителите на железницата. Имайки предвид последствията от кражби, държавната железница разчита на служителите на МВР, които да разкрият извършителите на кражбите и за да опазят имуществото им.